Софийския университет Свети Климент Охридски е домакин на изложбата по стъпките на Жозе Сарамаго. Събитието се организира от катедрата по португалистика и лузофонски изследвания при факултета по класически и нови филологии съвместно с посолство на Португалия в България и португалския езиков център Камойш. Имаме уникалния шанс днес да присъстваме на една изложба, която чества 100 годишнината от рождението на Жозе Сарамаго, който е първият и единствен към момента носител на Нобелова награда за литература, писател от португалоязичния свят. Сарамаго está traduzido nas línguas de todos os continentes. Жозе Сарамаго е превеждан на най-различни езици от всички континенти на света и затова се чества 100 годишнината му из целия свят с събития, подобни на това, което имахме честа да открием заедно в Софийския университет и с подкрепата на университета. Сарамаго е автор, който може да бъде четен от всички, от любителите на всички жанрове и за наше огромно щастие искам да кажа, че той е и доста превеждан на български. Именно такива събития са повод две държави като България и Португалия, които се намират на двата края на Европа, да станат по-близки. И забелязва се все повече интереса на българите към португалските автори, но също така и нарастващи интерес на португалците към български автори. Не ми остава нищо друго, освен да поканя всички заинтересовани да посетят изложбата в Софийския университет.